Ако си собственик и не можеш сам да си продадеш апартамента, то това е защото ти качваш обявата, сядаш, гледаш телевизия и не правиш абсолютно нищо по този въпрос, а само чакаш да ти се обадят. Обявата ти се вижда от над 5000 човека и познай какво. На теб ти звънят само и единствено брокери. Затова всъщност започваш да не харесваш брокерите, защото всички брокери казват едно и също. Здравейте, от колко време си продавате апартамента, много ви е хубав, ние имаме много клиенти за такъв тип имот. Грубата грешка, която правят абсолютно всички продавачи в момента, е да не работят с брокер. И не го казвам защото съм жаден за комисион, казвам го защото е истина. Работете с брокери. Брокера има и върши действия, които вие като частно лице не можете. Брокерите помагаме на продавачите с това, че ние имаме достъп до реални купувачи, а продавачите просто нямат. Та за всички хора, най-добрият шанс да си продадете имота бързо и на максимално висока цена е да работите с брокер. Това бяха моите 10 съвета защо да работите с брокер. Аз съм брокер. Аз съм брокер, окей, аз съм брокер. Спокойно може да ми пишете. Се видим в следващото мини видео. Бай!